hands in the air. Come on. И здравейте хора, аз съм Newjunk52. При мен са BG Lolo и Loverboy. Картофки. И днес в този епизод ще ви покажем, по-точно ще си направим мостче и подземната стая. Аз една работа да довърша. Добре. Ще ме внимаваш. Кое бе? Да, Loverboy пак почва с неговите дивоти. Внимаваше. Къде ти ми бе? Лапта? Абе, Лапта. Лапи си ти. да хейтва ми. И това с запалката. Беги. Ууу! Ей, пукни бе. Ти си ви бе. Хитна ли граунда? Не. А ви къде сте? Миштурки? Ами, честно да ти кажем, и ние не знаем къде сме. Да, не знаеш. Виждам го. Пишат ми по скайп. Где направите тази пещера бе? Добре, може и да си дадеш профила. Сега. Ако искаш. Ето ми го. Добре, това е BG1 Lolo. Скоро и Loverboy ще снима, нали така бе? Да бе. Штура глава. Я приема. Къде те приема и ние сме зад тебе бе? Ти сетна ли си защо тук бе? Да, сетна се. Ами видяхте ми това бе. Дърво. Да, това е от смотания пранк. Найс пранк. Но вече спим стоя. Направихме си Enchanting Table. Благодаря на мене. Бъсвам се. По-точно Лolo го направи, защото... Защото ми беше кеф. Защото той предложи. Порасна. Така, ето беседката завършена. От предния епизод. Идвайте тук за кафе, аре бе. Какво кафе и ти бе? Ние стрим, той кафе ще ми пи. Чакай малко бе. Ко ще чакам, няма съженя за тебе бе. Кафе, виж го това сминава през вратата направо. Аз бях килата, който влязах през стената, чакай. Да. Ето аз съм килата, влизам през стената. Чакай, че ще да дървото, значи те. Ето по врата, дори. Аре, ти съм и аз. О, че кръгтия. Чай да вземем. Значи, погледнете ма, погледни ма. Ви сега, хоп, хоп, хоп. Айде една кючека. Ябълки. Чай, аз трябва да ям. Да, в този епизод Lolo и Loverboy се преместиха при мен да живеят, защото постоянно ги грифат и такива Защото работи. са педераси и шумба мамата. Не могат да оцеляват, зато и решихме малко да развалим сървъра. Трябва да видите клипа, който снимах. Да, Lolo снима нашия велик пранк. Да, ще го сложа. Линк. Обаче трябва да ми го прачиш. Ще го правиш. Пранкнахме, какво пранкнахме? Пранкнахме сървъра. Да, почти целия спам Щяхме да откажем админа. Няколко хора се разочароваха и сега се Добре. примесят. Аз викам да почнем да правим долу това. Картофки. Аз викам да вляза през прозореца. Учета пак, ама. Идиот. Абе ти Лоло, до ония ден влиза пред джамото. Даже са гличнах и умрях. Да. Ще го гръмна с TNT, но то не става. Ще го... Не става. Добре. Напротив става. Ще го пранкна. Ето с фонтан. Ебаш, че не е фонтан. Той какво е всъщност? Това е като фонтанче нещо, да го вземем аз който е. What the fuck? Чешме! Някак се пиши. Това ми е банята. Замага банята. Махай се от банята ми. Схема си. Не ми гледай пишката. Добре. Простите на Лоло. Еми, кой ще ме гледаш как се къпя? Лава, рай да ходим да правим долото и този гости да се къпи тук. Айде, чакай да скоча от беседката. Айде, кой Елате направим първо от стаечката долу. Айде, да. Къде съм, аз първи стигнах, аре. Как скача този? Добре, аз викам първо пода, ето ви малко стон, брикс.
Ела, бе, ела, бе. Имам тъма бронз, спокойно ще оцелея, бе. Ела, бе, та пак. Аре, бе, пускай водата тук. Пускай туалетната вода. Айде да чупим пода, но макив да разрушавам нещо. Силката, че всичко прави. Ами аз лопатата... Да, ти с лопата. Форчана... Не е форчан моята. Не, имам предвид форчан, кирката, всичко да. Форчан ли си, бе? Не, базикам сега. Как ще взема форчан кирките? Аз вземаш форчан, пазим ги за диамант. Аз съм с Unbreaking 3 Efficiency 4. От 8 диаманта, един стак диаманти с форчан кирката. Много добре е. Много ясно. Много бавно слагаш, Малко ми лаги, не малко жестоко даже. Не малко. Чай да направя аз Стоунбрик, бе. Добре. Аре, бе. Както казах, скоро ще имам нов компютър и... Ще го жени! Гличнах с ракетка. Ако съм ти виновен да не си стоял там с твоите лига и прости. Дете, има чувства. Еми... Така... Защо толкова? На стените, от какво ще ги правим? От патето. Ти си идиот, ама. От картофи ще ги правя. Патето. Ход под патето, бе. Патето. Значи сега. Добре, което е... добре. Сега Стоунбрик, бе. Не целият пот. На място на... На място на това, дет го щупехме, ще така. Ей. После те. Чай ти. Направо пред целия таван от такова е готово. От Стоунбрик, бе? Ко? Добре, няма проблем. А стените, ако искат да ги направим от Redstone блокове. Или пък да я знам, нещо друго ще измислим. Малко, няма ли симетрично с Redstone блок? Добре, ако искаш... Някакво дърво. Добре. Прилагам дърт. Да. Точно си идиот дърт. Ай, грас. Ай, граво. То ще пара на... Пак и той с неговия гравел. То ще пара всичко на годите. Абе, лявара, я тури един Стоунбрик, че ме свърши. Къде е да Етка. Готово. Имам стоун, кой искаш, чакай. Аз имам каблстоун. А я дръж от тези сапка. Тук някакви стълби трябва да се направим. Хубаво, ако искате... Да, направи сега да направим. Кой да направим? Стълбите? От Стоунбрик. Не, прилагам Давай, по средата да дърва, пък там отляво дясно с Стоунбрика. Окей. Ай, взема дървенето. И взема... Дървенто. Дървените дървета. Стови. Не знам какво ми става. Става младш. Щото ми беше. Опа, забравих на нещо още в началото на клипа трябваше да напиша. Кажете и на хейтерите. Абе... Бе. Ти нямаш такова. Нямаш да направи Стоунбрик стълби, ако имаш. Чакай. Чакай, то ще донесе. Аре бе. Кой искаш, бе? Чакай. Поне довърши. Кои стълби да ти направя? Стоунбрик. Чакай, аз ще направя. Правиш ли аз да правя? Аз ще направя. Фенове, аз ще направя. Фенове, Фенове, тъжат фенове. Аз направих. Аз нямам Стоунбрик много. Аз направих. Колко? Не, аз ще направя още, защото може да измислим нещо за украшение с него. Еми то... Свиня. Добре, може ли един спокоен клип? Ти да строиш, да не сухрикваш като някой свиня. Става разбрат. Донесете един Стоунбрик. Чакай малко. Два Стоунбрика. Направо, знаеш ко? Не, чакай. Ела къщи, честа и пълен, вземи си колкото си искаш. Слай сега дърво. Ами, те са. Колко да взема, бе, идиот? Ай, то с гравел да го запушим с нещо, да го направим така. Как? Я запушваме с гравел. Къде е гравел, бе? Ти нещо така. Чакай малко да дода да ти кажа.
Ти ли ще си грава, ние Кое? в стълбица качваме и гравелчето пред нас. Еми то е нещо като пътека, бе. Ух, че си. Ето нещо е като ти, бе. Ами ако искате от стол. Само Само стол. Прилагаме и ти ръбари. Чакай, идвам. Нали, такива с стълбичи. За тук горе. Примерно, Така. тук. Торейте стомбрик, ако имате. Стомбрик. Това. Сега. И от другата страна. О, мага, човек. Те. Чакай, къде имахме тук? Къде бяха диамантите унесли? Къде са? Аз правя пошенки. Аз една айран брадичка си направих. И сега... Брадвето. Я с едно брадве. Аз си направя тая. Гала. Кой че издържа? Стига бе. Хората ще смеят вече. Някакъв... ти супер много ми искат тъпа, бе. Абе и мене, аз накава му казах... Ами само един ми искаш тъпа. Обиса да ми иска тъпа. Дистинк михнити. Абе давай, на мене то си искаш тъпа, аз накава му казах му кой е дришлю и той спря. Ами, Дарвар. си искаш и ще спре. Мале, но няма. Нямаме ли още ябълки? Предполагам. Имам, аз имам. Абе, ако не Ще отивам. останаха 3 ябълки, аз обида да ги имам. Моят човек, голяма свиня. Тук има малко малко. Така, как ще и стената? Бачам малко. Декот стълбичи пак ли или друг? Чеш да измислим нещо, тук ли нещо? Имаме много такова. Имаме много клей, ако искате да направим тухли. Ама Сериозно, тук. Казва са клей блокове. Нищо. Айде, сега на мене. Абе, на мене сега ако ми иска вече направо... Му теглени Добре, майни. ако искате от Брикс. Окей. Он Брикс ли? Не, само Брикс. Магни ми. Брикс. Купете, които ги Добре. Защото има доста тухли тук, те чайчи. Трактор. Абе, я направо, знаеш, аз ние имаме тук те в честа по стакове. Коло блоковете, кой ще ги правим? Ще за печката, ще ги използвам. Инжа, я погледни. Чакай малко. Какъв ти лъка, бе? Не се чека. Само да погледни. Айде, погледни. Погледни, бе, Нинджа. Хоп. Значи лъка ми... Хедшот. Фрейм 1, пънч 1 е Power 4. Трябва ми инфинити. Това. До никъде няма не стигне той Брикс. Че колко си спекал? И в честа има още много клей. Че ти пекал ли си? Аз имах... Нали като живях сам имах малко. Дарко, И сега имаме 57. Дарко, тя е едната кирка Форчан твоята, нали? Да. Ами да сложим още са пече, бе. Окей. Чайче, обаче къде беше това? Я бягай мост, левър ли? Моята ли беше не изхабената? Диана. Тя моята беше чакай сега ще какво е моята. Чай да оставя някои разни. Моята е тази е тук. Да, ето се моята. Стоята не се пи. Да. Оф, тя моята... О, мака, бе. Има ли някакви опати? Той Ивката има фокус. Тя моята опата също си окутъч. Ще да викам ти имаш Форчан. Нямам Форчан, бе. Нямам Форчан. Нямам Форчан опата. Сега ако... Взимай ги хвърли от печката. Не ми ги хвърли, бе, взимай ги от печката. Тук те в средната... О, лагна ми. В средната... Не в тая. В средната има... Някъде слагам. Да знаеш, ако няма... Тя ти помеги на нинджата, аз ще слагам да се пика тук и ще нося. Добре. Нали Брикс? Да. Въглища къде има? На родите. Има тук е те. И тия двата честа са само роди и такива работи.
съм свикнал в стария. В другия епизод мислим да направим нещо като фермичка за Коко Бинс и някои мощи също, друго, тук към другото островче. Имаш ли пистани, бе? Пистани, момент. Нямаме пистани, бе, имам я. Дай ми... Ама в тия често и няма. Кой ти тук, бе? Сега ще кажа са пистаните. А лепка ви има ли? Ми съм сирам с лембола, мисля, че имаме. Еми, дай два. Чакай, не мога да ги намира. Да Той май ниджата. Ето ги, на 44 пистана. Слаймбол ли са? Не, сега тук ти Ми трябва да има слаймбол слаймбол. сирам, мисля, че имаме. Чай да видя къде беше то. Сега чай само да видя къде беше. Ето го. 6 са. Ами дай им два. Сега, чай само да ги направя. Аз и сега Дарко да направи ли такова автоматик Къде си? Къде си? Къде съм преди? Това автоматика. В другия клип ще го направим, защото сега ще стане много дълъг. Ние ще правим и мост. Аз предлагам Това- по-голяма автоматична направим, не само два пистана. Да още... Ама не, Аз му дадах 6. Имам предвид като нашата старата с водата. Дай някъде по-нататък, да не бързам. Сега ще стане супер дълъг клипа и... Да. Ви слезете долу, ще сложа да се пикат. Чай само да видя. Още пишат, стига бе. Да видя как е. Бъди отпочиващи, бе. Стига бе. Много Бъди пишат. отпочиващи, бе. Чакай малко. Чай да видя. За 10 минути не можеш. Добре, аз малко ще позирам. И ги кажи... И ето ни отново. Кой събира брикси? Я дръж. Аз събирам. Имам 57. Добре, бро. Ви копа, че то аз съм долу и не виждам никъде купам. Добре, аз И аз доста я дар. Ти по-хубаво, аз с мене, той ще пиче там. Това. Те, докато се пика да сложа Redstone на Fire Resistant. Ай, нинджа, тук да чу. Ти прави полшенки. Нищо, че не е пълпа, ама да има тук. Тук цялата стена ли ще сваляме? Да, обаче той... Имаш ли лопата? Я. Бухай там. Аз ще му чупя кофта. Обаче имаме проблем. Какъв? Мисля, че той е грас, такова, пада отгоре. Там където има грас. Или гравел. Гравел да я обърках. Откъде? Отгоре пътечките, където са. Ай сега ще така. Не. Не от те. Окей. Че да го сложа така. Тук този гравъл да го махна ли да сложа такова? Дето има 3 гравела да го махна и да сложа стомбри. Слагай бе. Добре. Айде да го направим. Това е Nether Wars, вече мъничко се осигурихме. Колко? Ами имаме за сега 6. О, 7 магма крема, да. Добре, Лавър, къде избяга бе? Какво? Де избяга? Ей, тук горе оправям той. Окей. Че да свалям чувството. За сега става добре. Чай да погледнем добре начето тук. Пиян. Още грава падне. Ако падне, ще го махнем. Ще бъдем... Имаш ли стомбрик? И аз стомбрик. Брикс. Чакаме лоло. Чак. Значи имам 28. За сега в мен имам 11. Ела, левър. Имам 28. Ще ги Трябва разделим. още клей да чупя. Че имаме още клей блокове. Там. Какви клей блокове горе, бе? Искаш да кажеш клей. Да. Нещо, че имаме клей блокове малко. Ами то всъщност, ако искаш... това... Да направим и цветни клей блокове. На подземната... Ако ще правим подземна стаечка такава, нали надолу. Имаме червени Да клей има блокове. такива... Да има такива неща, нали надолу. От стария хом. Колко? 2 стака ли колко бяха? Да има там нещо хубаво и да използваме за пот или за стени. Ще видим, ще измислим. Че да ги вземат и да ги направя.
Да, ако сме забрали да ви кажем, гледайте как пранкваме целият сървър, дори и невинните Ето си хора. Брикс. Дай ги на лявър, бай. Дарах му. Той си тук. Чай да сложа тук да... Трябва да си подредим честите. Значи аз имам една идейка, обаче ми трябват печки и такова. И крафтинг тейбъл. Така, крафтинг тейбъл имаме доста. Чай обаче да ги намеря къде са. Ето един стак. Опа. И... Направи стената. Ама сякаш да направим нещо по средата на стената, защото ще направим, обаче... Защото само с бриксън... Ще кажеш нещо му липсва. Да. Лоло, ако иска да дойде да види. Чакай да дам на този Брикс. Чай да ям малко ябълки. Я ме хвърли един стак кабел, т.е. два стака кабелстон, защото съм на крафтинг тейбъл. Добре. Ето ги. Че сега, грава. Правя си условно, че се тук чай, стона да го взема, ще го правя на стон брико. Стак печки! Малко осветете долу, ще изли... Обаче също и нещо не допала самата стена, нали? Трябва, ако искате да сложим колони, такива дет да държат. Ми напред, бе. Сега само да поставя нещо е тука. Какво ще кажете, вижте. Значи е тук и те. Да има една печка, един крафтинг. Чайте малко. Тук спеко айрон. Крафтинг. Ето, като дойдете долу там причествайте, ела да видите как, в смисъл дали ще го одобрите и ако и те, ще го правим те. И от другата страна, ако искате, те ще направим. Защото той ще е много малък. Често рума. Чеса. Хора, ти яко ли? Да, с това. Я. Да. Ти Да. Става, да. сега. Тука. Ако искате, вижте. Тук някъде да е колоната. Имаме ли го арт? Мисля, мисля, че имаме 8 или колко там. Няма стигне до никъде, ама. Я да имам. Може да стигне. Да съм ми направил да не можем да ходим в недъра. Сега не е той. Чета пак, ама. Добре, ако... Аз забравих, че тук се печеше. Ако не намерим... от какво ще правим колоните? Не знам. Ако искате... Може си кабелстон? Може. Окей. Аз ще се взема с колоните. Покажи колко диско имаме. Сега дискови. Къде са? Благодарение на минимум и лявърбай. Там в старите често има там някакви 2 диска. Че много малко е. Само толкова можах да взема. Тука. Тогава много дънжа намерихме. Да. Показахме ви енчантинг рума, там сме се засяли. С енчант Iron Kirk. Значи, двете Iron Kirk мисля, че беше едната Efficiency 1 и другата Efficiency 2. И гледай. Не са 30 лева. Значи, ако бяха 30 лева, щях са някой як енчант. И гледай, трябва да се качам. Иначе ако имах, ако беше само Efficiency 3, веднага ще да изслужа, защото по ням брейкинг да има. Добре, обаче, тук имаме един проблем. Какъв е? Трябва да се поразшири тук и те малко пространството. В смисъл това, примерно и те да го няма. Пък искаш ли да направим те? Как? Чай сложа. Чай кръката. Те. И виж сега. Да, сетих се. Нещо. Те. Фърли Брикс на лявърба мисля. Още ще трябва ли Брикс или не? Искаш ли те? Още малко. Или още с едно напред?
Още с едно напред. Защото да можем да направим колони. Чай сега. О, я виждали имаме такова, Jungle Leaves. Ви стана ли добре? Да, Яни ли бе? не. Такива листа. Ама имахме неща, Джунгове. кой че избяха. И в там, дето аз бях. Добре, 8 минути за сега. Ти къде си ги турил бе? Там са бе, брат. Там са. Просто ги потърси. 43-ма. Предполагам, че... Джангъл ли стана, нали? Да. Защото съм забрал как аз казах на английски. Така. Едно, две. Три навътре, нали? Те. Едно, две. Добре, оп. Така. Аз ще слагам само... тако. Столна. Пък ти... Елате. Тук стана ли добре? Я? Да. Супер бе. Аз Ела. Лява, ела. Да го направя от другата страна. Да. Окей. Пък от тази страна ще има и така както си го почнал. Окей, бе. Чема. Абе, ляво речи, провери ли този дали писал е за този сервер там? Кой? Той е привид сервер бе. Не съм го проверил още. Абе, че ще проверяваш ли изобщо? Сега ще проверя. Като свърши, какво ще проверя? Тото... сега ще привид сервер ще игра. Да, бе, то няма смисъл да играем такива сървъри. Аз зато обичам привид сервер. Пак си добре. Да, можем да пуснем кандидатура за Private сервер. Те по-точно Лово и Loverboy са пуснали. Въобще не са наприели. Те изобщо не са напотърсили. Ти по-точно може да ни гледат. Че аз не довърша по на стена. Ако не ги приемат, нали, в този Private сервер, ще пуснем тройна кандидатура за някой друг сервер. Нали така? Да. Лявър, тука, какво ще кажеш, тук те да има такива, бе, виж сега. На място на това, ела тук за малко. На място на столна. Чакай, щупи го с мене, щупи го. Ако не хареса, ще го оправим пак. Така. Я запомни тук че имаш силк тачкирка. Така. Какво ще кажеш? Тука. И да те искаш ли? Виж. Защото с том брикете си отива. Аз пак тук имам по-яка идея. Тук по средата. А пък тук те направи. Пичките. Да, става също. Я къде си го, какво викаш? Ами биш ми хванал на хубави, ама ти става пак. Каква е тя? Ами, ти чакай. Нищо, аз имам 50 печки, споко. Чакай малко. Листата са от тебе, нали? Да. Хора, тя едната стена май е по-голяма от другата, бе. Да. Да, защото ако искаш, чакай малко. Ако искаш, запуши. Значи чакай сега. Ще проброим. Чакай да пробвам само на мен. 1, 2, 3, 4, 5. Тук са 4, 5, 6. 6. 6. 1, 2, 1. 6. Я чак малко. Чакай малко. 7 са с той лоб. Да. Листа, я дай 4 листа. 4. Да, ти по-добре, вместо печки. Още едно. Добре. Елате за малко да видите дали те ще ви допадне. Няма все още нищо в честовете. Обаче тук така да направим, нали? Виж сега, правиш така. Я бях горе коста. Така. Тук ни стълбички са тури. И така надолу. Да, пък. Сложих и се махна. Я бе. Служи пак бе. Служи бе. Изчезна?
А я дай на мене, бе. Не бе, тя ми изчезна, бе. Абе, в тебе, бе. Не у мене, бе. Абе, чик, цъкни просто десен бутон на земята. Не у мене пак. Ето. О, мага. Виж къде, бе. Ео как се. Е, сега тури още някой имаш или нямаш? Нямам други, чакай. Е, напред, нали имаш там брик. Не ще ти бъгнал. Бъгнал сперя. Бъгнал. Ами да, ти си при мене. Ще правим тук тази стена сега. 27 милиона са. Едната по-голяма, другата по-малка. Ами виж сега, дай ми... Сине. Дай ми така... Направи само 7. Виж сега. 1, 2, 3, 4, 5. Ето къде те. Още пък- брикс а ще пък- трябва ли, бе? Той да го запушим ето къде, Да, да, запуши го. За мен. Още брик ще трябва ли или не? Ми... Да, ще трябва още... Имам 34 в мене. Ми дай, ще стигнат. Закозих лопатата. Просто е тука. Абе, я тук турите с том брик, бе. Е, тук горе. Е сега. Е, пак си ти по-голям. Трябва го майна. Ех, пах майката. Еле. Всички са прецакат тук, че. Не, дой тук ти, виж, ако искаш до това дърво. Е, тук го запуши. Също трябва да се запуши. Ето и да се махне. Ама, че как го правиш тук, бе? Абе, да, знам, той Ти не обърка ли дървото? Не, просто е по-голямо. по-голямо е разстоянието тук, отколкото от другото. Аз сега служи е тук ти е дървото и си готов. Е, тук пак ли ти е там или? дървото. Да. Е, защо тук, бе? Ами, защото... Е, не е ли тук? Да, не е тук. Е ли тук? Да, то отпред, да. Ох, чак. Че гледах Иво къде такова е за ти. Е, тук пак ли тук ще има? Да, бе, що ще има, бе. Голстон. Ама ти за там ли не говориш? Да, бе, такива За две на... там, да, пак ще ти, бе. Чакай. Имате ли? Еми, аз донесох 11. Кое, бе? Голстона. Ми, турете го. Ами аз нямам себе си. Ми, на милион... Ми, той го тури, бе. Чай ще отида до хома тогава. То няма И нали имаш тебе, бе? Абе, низ. Имам пред... О, боже, че си. Чакай, аз съм там. Чай. Да, ето. Е, къде 16 години? Вече взех аз. Ето аз, да, аз мога ще речи. Да ми държа. Нинджа, де си, бе? Ето къде е честите, където са. Ярай пак 4 такива. Leaves. Да. Те. What the fuck? Да. И сега. Че измислях нещо, обаче трябва да направя... Ете. Какво стана? Ми, чете коментарите.
На кой клип е? Ай, тука бе, сървъра. Значи... Аз не ги виждам какво пишат. Да не се спря чата. Явно. Значи, абе. Хубаво, че съм си спрял чата. Нещата и бе. Чего бе? Някой па на крафтинга. Така яко ли става? А, М. стига бе, само санд. Я чекам, я сдърпам. Дърпам се. За малко така. А, после ще го правим. Баш на малко. Баш има да почупиш. Сам там. Той клип ще стане доста дълъг. Кой ти пък? Нали? Явно мосташ и за другия клип. 100%. Ама важното е, че ще направим. Пранк. Да, очаквайте отново легавене на нашата групичка, те да се наречем. Детската. Детската. Май ми по Ей, хора, Да. кажи. я лати, виж какво направих. Атка. Какво правиш там? Лати тук. Момент. После дай да сложим един тук, защото... Давай. Това ще сложим. Окей. О, къде си? Нали се? О, ява да виж как се получи той тук и те. Това още заседнах. Тъчета пак. 3, 4. Кой сте направили? Виж, ала. Ей, ти я направи той. Да, супер е. Ама Я? е тук туристон брикове. Забравих. Не го ли виждаш, що? Да, яко е. Аз не мога да мигна, ако не видя стомбрик. Готово. О, ява за малко. Ще го направи. Чакай да обере един Ендърлордс. Да ти. Ушаквар, ушаквар. О, пилонче. Не, това не е пилон. Значи, нинджа, се направи едно стълче, ти на пилончето, ти ще ме играеш. Не, напротив. Ето така. Така. Така ще ме играеш. И не с лявър ще гледаме. Блъскал се. Ама малко на пилон приличат едно. Абе, Особено с месо и Това мали. искате ли тук да и с вода, бе? Къде да се зададе? Игра. Ето Значи, показах ти къде играеш на пилончето. Вода. Да. Кога? Чай, взема кофти. Не имаме... Кофе ти взимал. Давай, имаме към 13 стака кофе. Зад мене днеска дет пранквах сървъра. Трябва да направим фирайти ми с кофе. Ето, намерих само една. Така, значи нинджа, казах ти как ще играеш. Аре, играй на пилончето поне един път. Ма Само един. ти изобщо не помагаш. Какво е, не сте, че ти пека? Пичи само ти правиш. Айде бе, чопи. Добре, що не ме искаш се измести и готово. Не, вярно. Не, искам да базикам се, просто говориш ме за Те какво ще пилонч. кажете? Не сте, че ще плащаме. Тарко, ти какво ще кажеш? Става. Значи, Милинка, левър. Значи, ти ли ще играеш на пълнчето? Тото и не е пилан. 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 Бърка се и детето сега. Цигански род. То с твоите прости, как няма се объркал.
А те кажи му. Ромски. Децата ромски. Чакай, беги бе. Да сарме. Сложим вода. Значи, ще играете ти. Трамтарина. Абе, че що не се изкъпиш тук, бе? Чакай, не ме гледайте. Не ми гледай пишлето. Кът на Симсъм там. Играят на предизвикателство, нали, той е Барти Симсъм. И само Симсъм го предизвика да кара скейтборд гол. И сам Бар вика, не мога, ще ми вират пишлето. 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 Ти 100 пъти го повтори. Ма нова скил, кой каже, ще ми вират пишлето. Вижте нещо. Вижте нещо. Защо тебе? Объркай. Опа. О май г... Че кръгче, ти го обърка. Дай не стомрик. Дай не стомрик. Дай. Ай си взема отко. Абе аз го сложих, бе, идиот. Да, Here defense. Аз нямах ли един стак стомбък? Май тук да го направите. О, мага. Ти как е, бе, Дарко? Чакай. Да направим тук. Ти го направих как е? Меки. Супер, те ако сложим. Малко те. Знаеш кой измислях аз? Тук виж нещо. Махни го ти нещо. Няма. Абе ти да мокаш. Няма. Че да го сложи и ти нагоре, чай. Ръката ми виж коста. Сега за колко мана да го слагаш пак? Не, виж нещо друго измислях аз само. Само трябва да го сложа както не ти на тавана. Как бе? Виж сега. Да е обърнато и тебе. Анте. Те ли бе? Че. Не, обърка го и аз. Абе да гледа как... виж. Те ли, бе? Анти, Дарко, дед го сложи пред малко. Аз ги слагам. Ей! Да, ти Дарко. Така ли бе? Да. То лесно се слагам. Бъгна. Лагна ма. Май га. Айде, пичуе. Май га. Аре, Джимита. Иво. Нинджа. Кажи, бе, Лоло. Патейто. Се върнем след секунди. Добре, ето ни отново. Ти. И ще продължим с нашата стаичка. По-точно че е струмче. Плюс пилончета. Молеца, стриптизьор такъв. Да се заради спираш на едно място. Ти не Warcraft ма like if they... Стена, го знаете. Къдека на Ексан, направя пилон и само Ексан ми казва, Сина, какъв този пилон е? И Сина показва как ще играе с и после Ексан ти играе като стриптизьора. Значи, ще играеш ти. И аз пия бирката и ще гледам как играеш. Това бирка ще дам аз на тебе. Тук ти да направим, а? Тук ще го чупите, Не питай тос. Защото... Слаби. Слагаме такова. Слави Трифанов! Кой ще кажете ти? Хубаво е. Става. Няу. Опа. И свършиха пречките. Гъга. Казва, ли фенс, бе. Какви пръчки, бе? Той май да го мама. Защо? Защо? Не, само това отгоре го махни, иначе това го остави. Защо? Направи. Не мога да отида. Чакай, имам гия. Ставай го, бе. Абе, знаеш колко расти? Втори крапчинга. Чакай, ще взема тоя. То не умине, бе. Колко ти? Чакай, имам 58. Чакай, аз имам едно. Чакай. Ма измислях друго. Куросана, хе.
корасани. Сега стриптизор, всяко корасани. Да, от тебе се уча. Да. Ако се учиш от мене, бе? Всичко от тебе. Съм говоря за стриптизори, сега за корасани. Ама, бяга нинджа. Не можеш да склониш идеята и няма да я склониш. Тук искате ли тебе, пичу? Ще цъкам върху градата. Идеално лявър, бой. Мейки. Аз мислех да отглостам там, ама. Нямаше, но мога да се отваря често и че. Да. Не, щяха. Не, нямаш да. Много разбираш. Ама га, съдавя. Ама... Добре, остана тавана. Виждате фонтанче как пара каблстон. Чакай, тук, вижте как седите в стената, а? Сега съм махет, искам се изкъпя. Нищо е. Че малко. Да видим тъй как седи, после ще го правим. Той се дави, браво. Макс. Чао. Пукне. Макс. Абе, сега ще дойда слаба шивите на майка. Не, базикай с бате. Аз не. Абе, да мога. Това, на тавана от какво ще е? Дърт. Много въже. Той е половината от дърт. Прастив. Не, ай кажи сериозно. Не знам. Нещо. Чакнат. Нещо по-така. Порасна ли? Не дърварц, порасна много ясно. Пусни. Примерно е така. Не. Бе, Какво е? Виж само с камък. Да, с каблстон човека. И кой е? Ще влизаме те и престъпница. Ще му бъскам сега, дай да го мамам той. Ако ще кажа ти от каблстон, де. Хора, входа нищо и ти е дефектен. Ай, напред от каблстон. Вход ще нищо и ти е дефектно, бе. Стиго те. Нищо е дефектно. Той е пак умира. Ти се самоубива, бе. Имам чувство. Сега, какво трябва да правим? Да ядем. Тавана. Тъвъна. Чакай с моята уда лопата. Бе, и аз имам лопата. Какъв енчант? Чай, сега ще кажа. Баш люма. Добре, кингено е кингено. Че коли си чатвата с брада. Аз съм енчант, но така че моквай. Първи левел. Първи левел. Амак. О май гад, бате. Хоп. Йопа, гангам стара. Абе, Да, пардон. имам. Имам грас. Не ми трябва Аз ще сложа. ще бъде това грас. И сега що го чупиш, бе? Абе, що го чупиш, бе? Бе, чупя, бе. Нали от каблстон тавана, бе? Каблстон е тавана, бе. Ама, че си... Уф. Само да чупи. Чакай. Каблстон е... Каблстон е сложен. Аз не викам тук. Ей, ти, значи... И не чух, какво ще прави тавана. И почна да се чупя кабел. Абе, че се уволнен. Какво прави? Чупи каблстона, ние го слагаме, той го чупи. И бъде чистам каблстон. Ух, че си. Ти много високо е, то Тъпунгер. много ниско, бе. Ти си тъпунгере. Никъде тебе. Нищо. О, има ендерман. Патка е. Дамяне, патка. Опа. Той изгоря. Кой грифнал тук един гравел, бе? Батко бе се искам. Абе, че не умря ли е циганин? Айде, Лепсо един гравел тук от стълбичи, бе. къде, бе? Някой го грифнал, не съм аз. Там аз ще убивам ендермана и гледам, че липсва един гравел. Къде той? Е тук. Бе, не съм барал, аз не съм идол. Чик, ендермана биш и тук там го дрем гледам, че няма. Абе, не. Патта. Нямате ли гравел, бе? Нямам.
В често има. Абе, за сега е Cobblestone. Няма. Мързима. Да слагам. Добре, той е Брикс. Ето и така, значи Опа, да. патейто. Хайде. Чиквички. Хляб. Хляб, тиквички, пет. Квидва ли? Еми, добре. Мислим, вече ще спираме клипа. Нека кажем финалната част. Чао. Чао. Макс е така е лоло. Чакай, Добре. чакай, вижте едно нищо. Само на бързо. Не, чакай. Това. Добре. О, ябълки, Мама! ябълки. Добре. Яма ти. Мерси, че ми трябват. Аре, добре, найти ябълките, ела тук. Добре. Аз бях Ninja Wing 52. Къде малката е? При мен бяха BG Лоло и Лявърбой. Чао! Дано да ви харесал клипа. Пак. Subscribe. Харесвайте. И чао!